Здравейте, уиски фенове! Казвам се Младен, намираме се в уиски бар Калдо с поредното уиски ревю, което ще ни отведе до остров Скай. Знам, че е магнетично място, не съм бил там, за съжаление, плановето ми е, но на този остров Скай има едно друго много емблематично уиски – Талискър. 10-годишният Талискър е доста популярен. Така, замислих се дали да не направя някаква друга разновидност на Талискър като ревю, което, разбира се, може да се случи в бъдеще, но реших да е нещо от класическите вариации на марката. Как класически? Не е случайно, защото Талискър е така в класическите малцове на Диаджо, на фирмата, която ги произвежда, заедно с него са Дауини 15, Лагаволин 16, Обан 14, Краганмор 12-ката беше там, така че той е в тези класически 6 малца, които са част от интересните други уискита. За тях няма да говорим или някой друг път. 10 години, 45,8, Ники, искаш ли? Знае той. Само на хуите уиските му сипвам. Идва от остров. Опушва се малца, разбира се. Малца обаче в едни граници на около 20 ppm. Тоест няма да очакваме нещо, което да избухне в някакво медицинско, йодно, прекалено така болнично и заболекарско усещане. Сигурно ще има пушек, ще видим той колко ще бъде агресивен, дали пък няма да бъде леко солен и изобщо какво ще ни каже този морски Талискър. Нос. Сол, директно. Пушека и се усеща. Междуто йодното го има. Не бях прав при малкото, така че да не очакваме. Има го. Не е агресивно. В никакъв случай тип лафройк или лагаволин в тези гами, но йодното го има в примесен лека сладост, леко цитрус, малко, колкото и странно да е, смокини. Има ли нещо, което нагарча? В носа. Щом си го усетил, значи има. Не успявам, не, на гарчена не успявам да усета, но опитвате, усещате, пишете, след това казвате: Младене, ти сбърк. Или напротив, Младене, нищо не разбираш. Или оцели, ама малко. Без значение. Давам ви на насоките, вие решете дали е във вашия стил и дали би ви допаднало. Нека да опитаме 5,8 каза градусите, да. Малко странни градуси, но мисля, че това са точно в стила на Диаджо. Върват тези градуси. Трябваше между другото да разбера причината защо. Другия път ще ви кажа защо върват в те 45,8 градуса. Опитваме Талискър или в превод земята на скалите. Хубав пушек, много хубав. Малца се усеща. Препечен, прегорял малца. Прегорява филийка, коричка. Соленост има. Има соленост. В никакъв случай не е дисбалансираща. Напротив, много елегантно. От вътрешната страна на устните много приятно закача. Тази сладост, която усетох в носа, тук не бих казал, че акцентира. Много лекичко загатва. Може би тук има горчивката, Ники. Бих казал един лек портокал с неговата кора, която носи лека горчивка и лека сладост на портокала. Но е един от малцовете, които с тази островна чудатост придава много, много добро усещане. Дестилерия от 1830 година. Така далечна и богата история, обзето в стила и на други островни, предимно Айла уискита. Финала ми е леко горчив, доусреден,
едно восъчно усещане ми влиза. Този восък го усетих и в основата, но не бях много сигурен. Така че тук в финала бих казал, че това восъчно усещане си е така в стабилно и приятно. И приятно усещане. Намира се на пазара лесно. Около 70 лева му е цената. Марка, която е доста популярна. Излизат и между и други варианти, които са обзето бърза причина да бъде част от вашия бар. На здраве!